Та камера беше завъртяна посока на нас и се завъртяна обратно. Big Brother гледа. Тук е задължително карането и в аварийната лента. Това е Германия. Нашите ушки следват европейски примери. Чакай да дръпна. А, и тази камера се мести. Чакай да не ми гледат моята камерка. Така. Това смърчо сигурно ще излезе, защото се напъха тук. И миналият път, като минах тук, ние сме малко преди Мюнхен. Са. И март месец, като идвах, пак беше. И сега след малко ще се качива около връзката на Мюнхен. А още няма обяд. Какво обяд? 9 часа. 9 часа и 26 минути сутринта. Скидите, какво става? Камионите задължително трябва да са в аварийната лента. Въпреки че и за автобусите би трябвало да важи това. Его, италянецът обаче. Тук. Оха. Още един. Но то си е немец. Чави има Сенчо. Още един италянец. Ама има знаци там. Забранено за камиони. Ако си мисля, че в България има задръствания, да дое... А, всъщност тук вече има само ограничение 60. Камионите няма забрана, но отгоре има камери и тоя немец се прибра тук. Вижте какво пише. Внимание, щало, щало, щало. Ако пуснем радиото, всяка трета дума е щало в Германия. Да, но се не ви. Ай, Ванд, че да привърля камерата, да не се набивам на очи. Тъпо.